Приемането на България в Шенгенското пространство вече е казус на историческата и морална справедливост. Каквото се искаше от нас беше изпълнено. Затова е време да започнем нов разговор. За морала. За индивидуалното и национално достоинство. За смисъла на Европа и европейската идея. Равни сме по задължения, но не и по права. Както всички останали от нашето европейско семейство, сме длъжни да се грижим за общия си дом. Но не можем свободно да живеем в него. Ние сме наследниците на онези, които векове наред защитаваха свободното развитие на целия континент. Ние не сме европейци втора ръка. И никога не сме били. Ние сме днешните българи. Не искаме благодарност. Искаме справедливост. България в Шенген. Време е.